Предаването, което гледате в момента и от ваше име казвам добре дошла на Красимира Катинчарова. Добър ден! Здравейте! Радвам се да ви видя, госпожо Катинчарова. Ние сме се срещали тук в това студио преди доста време. Говорихме по интересен въпрос, но темата започва да става все по-интересна и даже опасна за някои професии в нашата страна. Става въпрос за ветрогенераторите, които трябва да се изградят в Черно море. Днес бе организирана една кръгла маса по този повод в българския парламент, но защо според вас вносителят на законопроекта, господин Ивайло Мирчев, отсъстваше? Не мога да кажа това, господин. Просто казаха, че господин Ивайло Мирчев е зает и е в командировка. Дискусията беше водена от господин Семичиев, който беше отворен да чуе мненията на редица браншови организации, като започнем от рибари, хотелиери, ресторантьори. Greenpeace да. България бяха там, нашето сдружение беше там, граждани бяха там. Сега трябва да кажа, че в Народното събрание се влиза трудно. Там гражданите не могат свободно да влязат и да изразят мнение по обсъжданите законопроекти. Тази кръгла маса се случва малко късно, защото би следвало да бъде организирана преди приемането на първо четене на въпросния законопроект. Този законопроект... Първо четене той бе приет в един късен час, доколкото точно аз си спомням. Да, той беше гласуван на комисия буквално в последния работен ден на изминалата парламентарна година, в 8 часа вечерта, без обсъждане, просто гласуван като на партийно събрание, ако трябва да цитирам колегата Куманов от Сдружение Балканка. Един от основните аргументи беше, че трябва да се изградят ветрогенератори в Черно море, защото фотоволтаиците могат да доставят само през нощта енергия, но това като че ли е така доста елементарно обяснение. Твърди се, че ветрогенераторите могат да произвеждат енергия от вятър през останалата част от денонощието, но понеже енергията от ВЕИ не може да доставя енергия тогава, когато тя е нужна, енергията, произведена от тях, трябва да се складира. Обикновено това става, необикновено единственият начин, по който това е възможно, е в едно батерийно стопанство. Не искам да навлизам в подробности, но батерийното стопанство, производството на батерии е едно от най-токсичните производства. Това го знаем, но имаше протести, че ще се увреди популацията на животинския свят на Черно море, но те казаха, че дънната част на Черно море не е обитавана, няма живот в нея и затова може би е удобно да се направят. Ами, ветрогенераторите не се разполагат под 100 метра дълбочина в Черно море, където няма живот наистина, защото има твърде много сероводород, но има цели сектори в Варненско и по северното ни крайбрежие, които преживяват от риболов, който се състои и се случва точно в обитаемата част на Черно море. Народът на Варна и Варненско, обществеността, хората заети с риболов, с туризъм и с всички съпътстващи услуги, този сектор са настръхнали срещу този закон. На 3 февруари, прощавайте, във Варна се състоя открита среща, дискусия по повод проекта за закон. Явиха се много хора. Залата не можа да побере всички желаещи да дойдат и да изкажат своето категорично мнение против приемането на подобен закон. В България една малка част от Североизточна България разполага с някакъв ветрови потенциал, но трябва да кажем, че от всички часове в годината, по-малко от 2000 часа годишно грее слънце, което е годно да произвежда енергия от слънце и съвсем малко повече, пак по 2000 часа е вятър. На мен е много интересно, защо така се бърза. Тук може би има и други интереси. Ами, доколкото на мен ми е известно, приемането на този закон за офшорната вятърна енергия е обвързан с третото плащане по националния план за възстановяване и устойчивост, който изисква да бъдат изпълнени всички индикатори, заложени в него. Вносителите, и по-точно не вносителите, на кръглата маса беше господин Мартин Владимиров, който каза, че България е единствената страна в Европейския съюз, която няма подобен закон. И на кръглата маса днес разговаряхме по този и по други въпроси. Държа да отбележа, че нито едно министерство, ведомство, институция или агенция, които биха били ангажирани с прилагането на този закон,
не е дала категорично и положително становище по него. Затова ли Делян Добрев каза, че докато не се получат всички становища по този въпрос, закона няма да бъде гледан на второ четене? Ами, може би за това. Може би това е имал предвид. Господин Добрев се появи днес като един от вносителите на законопроекта, но неговото поведение беше оценено като скандално от присъстващите. Защо? Защото имаше хора, които са дошли от Варна, от Балчик, от Каварна, от Шабла, които са пътували цяла нощ да дойдат, за да чуят, че това приличало на говорилня и по-добре било всички присъстващи да си дадат писмените становища и да приключим едва ли не да си губим време. Цялото Черноморие гледах много репортажи, като че ли казва не на ветрогенераторите от Черноморе. Да, така е. Хотелиерски организации, рибарски сдружения, да не изборяваме всичко, да. Туристическия бизнес и така. Всички са против, защото има много фактори, които не отчитат интереса на местната икономическа общност и на местната икономика. Рибарите, хотелиерите, ресторантьорите, въобще варненската общественост са настръхнали и категорично се противопоставят на този закон. В интерес на истината, чак след като хората се вдигнаха, тогава се организира тази кръгла маса, която като че ли иска да замести липсващото обществено обсъждане на закона. Проектът е, се каза на тази кръгла маса, е заченат в грях и прилагането му ще доведе до катастрофа, защото той не отчита и факта, че местният поминък е застрашен. Варненци, да. С инсталирането на ветрогенератори в морето, варненци вече няма да живеят в курорт, те ще живеят в една индустриална зона. Каза се, че ветрогенераторите нямало да се виждат от морския бряг, но в интерес на истината, дъното на Черно море става много дълбоко, твърде дълбоко, много близо до брега. Тези ветрогенератори ще бъдат изключително скъпи съоръжения, това ще се отрази на цената на тока. Освен това, липсва инфраструктура, която да доведе, да отведе енергията, произведена от тях. Вие казвате, ще бъдат навътре в морето, но представете си... Не, вносителите да го казват. Лягате си на плажа и срещу вас се въртят някакви перки. Няма вълни, няма... Значи срещу никоя ривиера не са изградени. Нито един известен и успешен курорт. Защо пък в България да не сме първите? Ами, може и да сме първите, казвам, но това, кавички, да, разбира се, това би означавало варненци и въобще туризма, който дава 10% близо от брутния вътрешен продукт в националното стопанство, да бъде ликвидиран. В тази кръгла маса нямаше основните вносители, но имаше специалисти и хора от Черноморието. Точно така. Доволно ли си тръгнаха те от тази среща? Не. Посланието, което господин Симидчиев, който беше изпратен като матросов на амбразурата да спасява този проект, да, посланията от негова страна бяха, че този проект така или иначе ще бъде приет. Явно има натиск от Европейския съюз и от Европейската комисия за неговото приемане. Хората са изключително разочаровани и в разговори след края на кръглата маса отбелязаха, че те са готови на категорични действия на противопоставяне на този закон. Разбира се, законни, както те уточниха. Това, което те се притесняват, да, е следното. Няма да има никакъв принос към българската икономика от осъществяването на тези ветропаркове. Законът беше наречен лобистки. Всички в залата имаме обосновано предположение кой може да бъде този инвеститор в полза на когото се прави този закон. Чужди са инвестициите в тези ветропаркове, за които, забележете, вече има проекти. Те са определени като петна, те са определени като положение на отделните вятърни турбини. Обаче те излизат с нещо друго. Това ще осигури 1 гигабайт, как беше, забравих, с такава мощност, ветрогенераторен парк. Ще осигури около 20 000 работни места и плюс това ще се подпомага местната индустрия и така нататък. Това са смешни неща, които аз за първи път ги срещам, но те официално излязоха. Да. Може би за това отсъстваха вносителите на този законопроект от залата, защото трябваше да отговарят на въпросите, които биха били зададени към тях по повод тези твърдения. Те са трогателни, наистина. Според господин Мирчев, ако не се лъже, и господин Мартин Владимиров, един ветропарк ще осигури
работни места за 27 000 души, което е говори за... Ако той е с мощност 1 гигават. Ами, няма значение с каква мощност е. Значи... Е, пак, ако са само две перки, толкова работни места, едва ли? Ами, 100 перки да са пак 27 000 души, няма как да бъдат наети в не. Това. Според господин Ивайло значи, Мирчев... Значи, плановете се за много, според мен, над 100. Ами, не мога да кажа колко броя, защото зависи от това каква е мощността на отделните турбини и къде точно... Да, мощността и броя на отделните турбини. Но... Искам да ви кажа, че доводи от сорта на това, че може да се може да има ресторанти на върха на вятърните турбини. Доводи от това, че можело да се добиват миди, които щели да се закрепят за бетонните фундаменти на вятърните турбини и да се добива наистина миди от тях, нали, да се търгува с тях, както и това, че може да се печели от разход кислотки на туристи около вятърните турбини, звучат смешно. Те предизвикаха смях в залата, повярвайте. Господин Мартин Владимиров беше там, за да убере всички негативни емоции. Подозирам, че много е съжалявал, че е дошъл. Но така или иначе, този закон е написан в Центъра за изследване на демокрацията. И господин Владимиров беше там, за да го има защитава. Има ли имена на хората, които са го писали? Ами, известни са имената на вносителите. Тези, които са го писали, всъщност няма никакво значение. Кои са, това е известно. И няма смисъл да търсим отговорност за тях. Отговорността е за вносителите. Искам да отбележа нещо много важно, да, ако позволите. Какъв принос към българската икономика би имал този проект или тези проекти за вятърни паркове? Да. Инвестициите за тях ще дойдат от чужбина. Производителите на вятърни турбини, ние не произвеждаме в България вятърни турбини, също са в чужди компании. Тоест парите за производството на вятърните турбини отново ще отидат в чужбина. Чужди ще бъдат и компаниите, които полагат кабели и осигуряват провеждането на тока от вятърната турбина до брега. Българската енергопреносна мрежа, в която не е вложено едно евро от десетилетия насам, не може да поеме тази мощност и това присъединяване. За целта, за да се отведе тока до потребителите на брега, близо до брега, ще трябва да бъдат изградени много съоръжението, което ще бъде за сметка на националния бюджет, а според националния енергиен системен оператор и само себестойността или разходите за изграждане на няколко такива повдигащи или нужните подстанции ще бъде над 1 млрд евро. Отделно има изчисления на енергопреносителите, че отвеждането на всички желаещи да се включат с енергия от ВЕИ ще оскъпи до 4 пъти провеждането на тази енергия до потребителите. Накрая българите казват, че ще пишали да получат 27 000 работни места. Това е наивно наистина, ако въобще има някой, който може да го вярва, защото българите нямаме... Българите не поддържат ветропаркове. Наивно, но звучи така мащабно. Звучи мащабно, да. Звучи мащабно пред Европа, може би. Да. Откъдето се очаква да дойдат няколко зелени милиарда, които подозираме всички са вече разпределени. Все пак те казват, че това е една голяма инжекция за бързото развитие на региона. Но разбрах и нещо друго, че хората от Варненския регион, тези, които ще бъдат засегнати, са готови на протестни действия. Те са готови на протестни действия и днес на кръглата маса изтъкнаха заедно с всички останали, които участвахме там, че всъщност никой няма представа какви ще са въздействията върху морското биоразнообразие и морската екосистема. Екосистемата в Черно море... С това студио сме говорили точно по тези проблеми с специалисти, мисля, че от Франция. От Франция, да. Но оставаше въпрос за ветрогенератори на сушата. Това е ново Той нещо. За това трябва да се говори, защото там има сериозни проблеми. Разбира се. Черно море е затворено море. Миграцията на рибите е затруднена. Тя не се случва по начина, по който се случва в останалите когато морета. Когато се поставят тези съоръжения, те ще изчезнат. Ами много е вероятно. Или поне ще бъдат силно повлияни. А те ще ви успокоят, че после ще се върнат. Ами, и да бяха го казали, нямаше да има кой да им повярва. Повярвайте, България ще спечели много повече, понеже е райско място. Ние имаме всичко. Климат, природа, всичко си имаме. България ще спечели много повече, ако развива туризма си, отколкото ако го съсипва с ветроенергия. Малко така наивно ми звучи, че това ще бъде туристическа атракция.
Ами да, аз не знам... Това е мое мнение, да, но... Не е само ваше мнение. Никой до сега не е чувал някой да печели от разглеждане на ветрогенератори или от наличието им срещу брега си. В Северно море има много офшорни ветропаркове. Ама защо нямаше предварителна информационна кампания? Да се обясни на хората за какво става въпроса. Веднага беше внесено в това предложение в парламента и на първо четене мина... Бързо, като да. На партийно събрание. Ами, не мога да кажа това. Ние можем само да се досещаме за мотивите на за такива бързи действия, на тъмно. Процедурата за внасяне на законопроекта от депутат без обществено обсъждане също навежда на мисълта, че се бърза. Така е, да. Самия закон е... в него няма да навлизам в подробности, но там се говори за едни договори за разлика, които откровено говорят за лобизъм. Имаме ли обаче изследване какъв е ветровия потенциал в Черно море? Има такива изследвания. Той е твърде малък. В действителност има вече изградени ветрогенератори. А ще стига ли, ако тя ги направиме по цялото Черноморие, този бриз до пристанище, до плажовете? Това е действително много съмнително, защото в една такава политика не се отчитат всички плюсове и всички минуси. Ние можем да изпълним ангажимента си за позеленяване на микса, на енергийния ни микс и за ангажиментите, които според много хора много лекомислено сме приели и то да изпълним предсрочно. Но какви ще са минусите и негативите за местната икономика, никой не отчита. В интерес на истината, при оценките за въздействието върху околната среда, няма критерии, който да отчита как въпросната инвестиция ще се отрази на местната икономика. Говори се за здравето, но там също не са отчетени всички въздействия. Например, вятърните турбини издават един инфразвук, който не се чува, не се долавя от човешкото ухо, но има много голяма дължина на вълната, не се резорбира тази вълна. Тя минава на много дълги разстояния от 30 до 50 км, в зависимост от мощността на източника и чувствителността на хората и на живите организми. Говорим за суша. Във вода да. Тези неща се случват много по-лесно, много по-бързо и много, на много по-големи разстояния. Така че въздействие и то вредно, и то сигурно, със сигурност, ще има върху морската екосистема, специално тази в Черно море. За това няма изследвания. Ако някой иска да строи ветропаркове, би следвало сега да започне да измерва и след около 10-15-20 години, след като вече има достатъчно данни да се реши. Много е важно ние, българите, да знаем има ли рискове, ако тези ветрогенератори бъдат поставени в Черно море? Ами има много вредни въздействия. Те са описани в множество изследвания, които са налични и са общо достъпни в интернет. В интерес на истината са на чужди езици, но това все пак ги прави достъпни. В интерес на истината също искам да отбележа, че Федералната агенция по околна среда на Германия на официалната си страница има подробно изброени заболяванията, до които се причиняват от излагането на инфразвук, докато на официалните страници на нито една българска институция няма такава информация. Всеобщото впечатление, а и начина по който действат нашите официални институции, които са заети с изграждането на ВЕИ съоръжения, говори, че те работят в полза на инвеститора, а не в полза на българите и на българския народ. Знае ли се кой е инвеститора? Както се казва, можем да предположим обосновано, че това най-вероятно е CWP. Това е един инвестиционен фонд, който управлява американски инвестиции. Той действа чрез множество малки местни фирми. Фондът е споменат в разследване журналистическо в съседна Сърбия, където е замесен в корупционен скандал, в който е замесена и сръбската министър-председателка Анна Барнабич. А в България има разследване на вестник Труд от февруари 22 година. Аз знам, понеже се запознах доста набързо заради вашето гостуване, че този законопроект е бил отхвърлен от Комисията по околната среда в българския парламент, но това не попречи да бъде прият на първо четене. Да не навлизаме в тези подробности. Не, факт много е важно, да. Факт е, че е прият на комисия с гласуване. Да, чухме мнение, но дайте все пак да гласуваме и
предстои наистина много бързото му прокарване в парламента на второ четене. Какво ще стане с делфините, които са по крайбрежието? Делфините най-вероятно ще бъдат изгонени от тук, както и всички морски животни, които се ориентират чрез инфразвук. Добре, Гърция, например, прочетох, че Гърция няма нито един ветрогенератор в морето. А тя имат... Гърците имат 3000, повече от 3000 острова. Те могат да си позволят, предполагам, това е тяхна държавна политика, но нямат. Днес на кръглата маса се чу, че ще изграждат ветрогенератори, но не знам, може би ще ги сложат на остров при тази дълга тяхна плажна ивица и при факта, че гърците печелят много от туризъм. Аз не съм чула за подобни намерения да се инсталират парки срещу брега, където почиват туристи. На финала, какво трябва да кажем на зрителите? На зрителите трябва да кажем да станат активни, защото да слушат какво се приема от техните народни представители, от властта, за която са гласували, да не коментираме кой, колко и за кого, но решенията, които се вземат набързо, на тъмно, на тихо, обикновено имат много голямо въздействие върху техния живот. Не само тези, всички решения имат въздействие върху живота на хората и те трябва да участват, да контролират това. Трябва да имат активна позиция, да се информират, да мислят критично, да не страдат от липсата на критично мислене, да не си служат с клишета, да избягат от тях и да знаят, че техният живот, техният поминък зависят само и единствено от тях. Защото в случая с Варна и региона, съдбата на варненци е в ръцете на самите варненци. Ами да се надяваме, че ще има обсъждания и няма да се стигне до драстично така погазване на законите и унищожаване на българската природа. Надявам се, днешната кръгла маса показа, че всички, които дойдоха за да кажат мнението и позицията си по този проектозакон, настояват за неговото оттегляне. Не за неговата... За неговото префасониране и фризиране преди второ четене, а за неговото оттегляне. Благодаря ви много за гостуването. Желая ви успех. Ще се виждаме, може би, по-често по тази тема. Благодаря ви. Благодаря. А сега е време за реклама.